Ето един много бърз съвет как да имате повече клиенти. Първото нещо, което трябва да направите, когато клиент ви пита, ти освен това, правиш ли и другото? Да, правиш го. Ако някой ме пита, освен хамалски услуги, сглобяваш ли мебели, къртиш ли, правиш ли това, правиш ли това, правиш го. В смисъл, винаги го правиш. И да не можеш, ще се научиш, ще питаш някой, който се занимава с това, който го прави, който го може. Но в момента, в който ти им кажеш, аз не го правя, и те си тръгват. Затова просто трябва да наблегнеш на това да казваш да. Винаги може да се включиш в някоя група, която се занимава с това, винаги може да се включиш или да пишеш на някой човек, който се занимава с това. Хората винаги ще ти дадат съвет как да го направиш. Но ако ти откажеш на тия хора, не ще откажеш на тях, утре ще откажеш на някой друг и ти губиш клиенти по този начин. Затова това, което трябва да направиш, е винаги да казваш да. След това ще го измислиш как да се справиш с проблема. За още полезни съвети, последвайте ме, харесайте видеото.